Някога много отдавна едно циганско семейство нямали деца. Изкарвали се прехраната, като старият циганин събирал сухи дърва в гората и ги предлагал на селяните срещу храна или пари. Ние били в едно село, през другия месец в друго. Така живеели те, бедно и постоянно на път. Имали каруца, обикаляли селата и градовете. Една болка ги мъчала, нямали си детенци. Всяка вечер, край огъня, бабата въздишала, а понякога и се карала с мъжа си. Да й донесе от някъде детенци, макар и чуждо. Един ден старият циганин, както събирал дърва в гората, видял на полянка да си играе две мечета. Хапили се, търкаляли се, уричкали се. Загледал се в тях и се замечтал. По едно време едното мече станало и отишло при него. Заиграл се с него. Загледал се и се замечтал. Детенце да им стане. Занесъл го на бабата. А тя едва не полудяла от щастие. Хранила го, къпела го, играела с него. Секунда не го оставила само. Мечот живеел като цар. Циганското семейство обикаляло с Мечо много села и градове. Където отидели, всички деца се събирали да гледат Мечо и да си играят с него. Носели му лакомства, а той си играл с децата. Минала година, Мечокът пораснал, загладил коса му. Старият циганин се върнал в селото, където преди година намерил мечето. Отишъл в гората да събира дърва. Както събирал дърва, изведнъж чул страшно. Бавно се обърна и какво да види? Една голяма мечка, изправена на задните си лапи, върви към него и ръмжи. Загубил ума и дума, а мечката му проговорила. Сега ще те изям. Ти ми взе мечето. Сега ще те изям. Не дай, Мечо. Аз ще те върна. Само не ме яжда. Тръгнала мечката с циганина да се взима мечето. Стигнали до каруцата му, а Мечо като ги видя, се затичал към стария циганин и започнал да му се умилва. Мечока като видял колко е пораснал Мечо, какъв хубав мечок е станал, казал на циганина. Добре си се грижал за моето дете, но трябва да си го взема. Старата циганка се разплакала. Не бе, Мечо. Не бе, Мечо. Не взимай мечето. Какво? Какво да правим без него? Добре, оставам мечето си. Ама ще го попитам дали иска да дойде с мен или да остане с вас. Ще се върнеш ли с мен в гората? Не. Не искам. Не искам да дойда. Знаеш ли колко хубаво се живее? Знаеш ли колко хубаво се живея? Всеки ден поредам реката. Всеки ден проводя на реката. И ме къпя, И ми къпя. после ме режат. После ме реша. Дават ми най-хубавата храна. Дават ми най-хубавата храна. Вечер ме заливат с най-топлото одеяло. Вече се заливат най-толкова тяло. Не искам да дойда с теб. Не искам да дойда с теб. Искам да остана с теб. Искам да остана с тях. Добре. Добре, Оставям детето. оставям детето си на вас, защото се грижите добре за него. И от тук нататък? От тук нататък, по целия живот, на година ще могат да взимат по едно мече. Дай да те прегледам. Колко хубаво с мен. Защо ще казваш?
Защо? Да те познавам. От тогава циганите мечкари с кафяв цвят на кожата си и отглеждат мечки като свои родни деца. Казват, че тях мечка не ги гони и разбират мечешки език. Това е легендата за циганите мечкари.